кабинет. А както вече стана ясно, най-големите изненади дойдоха около самото гласуване. Трима депутати гласуваха различно от парламентарните си групи. Един глас против дойде от ГЕРБ, докато от ДПС само двама гласуваха за, и то не защото подкрепят кабинет. Повече за мотивите на Делян Добрев, Мустафа Карадая и Делян Пеевски ще ни каже сега Софи Цветкова. Здравей! Добър вечер от кулоарите на Народното събрание. До окончателното гласуване се стигна след близо 2 часа и половина дебати, които се обединяваха около това, доколко принципна е коалицията на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. До последно не беше ясно как ще гласуват от Движението за права и свободи след интензивните им срещи миналия петък с лидерите на промяната и ГЕРБ СДС. Изненадата дойде в зала, където само двама от ДПС гласуваха за кабинета Денков Габриел. Малко по-късно стана ясно, че това са именно депутатите Делян Пеевски и Мустафа Карадая. Те посочиха, че след срещата с ГЕРБ и Продължаваме промяната, са заявили, че няма да пречат на редовното правителство да бъде сформирано. Другата изненада дойде от ГЕРБ, от депутата Делян Добрев, който гласува против кабинета Денков Габриел. Той заяви, че Продължаваме промяната, са, цитирам, неподготвени хора, на които не вярва. Всичко около изненадите днес при гласуването на кабинета Денков Габриел следват във видеото. Докато в зала колегите на Делян Добрев се надпреварваха да аргументират защо кабинетът Денков Габриел е нужен на държавата и трябва да получи да, Делян Добрев натисна червения бутон и каза не. И веднага се похвали с пост във Фейсбук. Гласувах против, защото продължавам да смятам, че Продължаваме промяната с бирщина от измамници, жадни за власт. Чакам с нетърпение да гласувам за при първия вот на недоверие към това правителство. И ми се струва, че този момент ще настъпи бързо. Вие знаете, че... че когато разума трябва да надели, по-разума е това да е света, отколкото да е. Наживо Добрев се закани да държи новото правителство под око. И аз наистина продължавам да вярвам, че промяната са едни неподготвени хора, които не могат да се справят, но също време жадни за власт. Ще следя всяка една стъпка тяхна и всеки един изхарчен лев, защото не им вярвам. Изненада дойде и от съседните банки в пленарната зала. От ДПС само двама гласуваха за. Карадая и Пеевски обаче не подкрепили правителството и състава му, а давали знак, че са готови да помагат за конституционна реформа. 49-то Народно събрание има една много важна задача. Да се опита да направи съдебна реформа, а съдебната реформа не може да се случи без промени в Конституцията, а тези промени без Движението за права и свободи няма как да се случат. И без Делян Пеевски. Да извършат тази конституционна реформа и затова се включим с председателя в Комисията по конституционни въпроси. Двамата ще бъдем членове. Единствено това. Кабинета не го подкрепяме като кабинет, като състав. Подкрепяме само конституционната реформа. Това ще бъде от нас. На въпрос, завръща ли се Пеевски активно в парламента, лидерът на партията отговори вместо него. Пеевски за кратко време в два парламента само го нямаше. Делян Пеевски беше народен представител в последните няколко парламента. Неговите отсъствия от работа се забелязват още през 2018 година. Очертава се дълга пленарна седмица с много предизвикателства пред депутатите, а утре редовното заседание на парламента започва точно в 9. София Цветкова за различни...